Следващият ми гост е Розмари Демео, писател, актриса. Много неща има в нея. Благодаря ти, че прие. Разбрахме се да е на ти, защото не сме англичани. Добре дошла. Добре заваря. Чу първия ми гост. Той каза, прочетох, оттам аз четох, гледах, намерих телефона. Благодаря ти, че намери време. Започваме един разговор, който ще е по-дълъг и може би по-сериозен, макар че ти се усмихваш. Ние сме българи. Корена. Искам да благодаря на първия ти гост. Много беше хубаво това. Много ме трогна. Искам да му благодаря и да благодаря за това, което прави. Той е от тези окриляващи хора, заради които стоенето в България има смисъл и живота в България има смисъл. Това са тези хора, които обединяват други хора за добро. И съм много щастлива да седна тук след него и аз ще си го намеря този човек. Ние ще работим заедно. Сега, две книги са. Едната е продължение от първата. Да. Как стана? Кое? Дойде ти, седна и ги написа или преди това доста мисли и пак ти дойде и го написа? Това, защото всяка дума ти е точна, всяка дума ти е българска и всяко изречение те кара да се замислиш. Къде си, кой си, защото много пъти сме коментирали тук с гостите ми, че българите нямаме самочувствие. Говорили сме и за спорта. Тъкмо вече да си на върха и сякаш нещо те спира. Как трябва да излезем ние от този комплекс? Така ли да го нарека, нали? И чувство за малоценност. Това чувство за малоценност. Аз никога не съм имала такова. И хората около мене нямат чувство за малоценност. Мисля, че ти нямаш чувство за малоценност. И съм така горда с приятели и близки без чувство за малоценност. Мисля, че се възпитава чувството за гордост. Човек не може да излезе сам. Ако някой има причина за чувство за малоценност, по всяка вероятност той е омерзен човек. Самотен човек, тъжен човек. Има много хора, които могат да бъдат самотни, тъжни и омерзени, без да имат чувство за малоценност. Аз съм минавала през такива периоди. Страшното е, когато те затисне. И чувството за малоценност ражда злостни хора, които съсипват България. Те съсипват България, защото ги е срам, че са българи. Пълно е в България с такива. Това се оправя с образование, с усмивка и с много обич се оправя, Митко. С друго не се оправя. Когато някой е прехвърлил 30-40 години и продължава да е чувство за малоценност, той полекичка започва да се превръща в опасен човек. Той е опасен за доброто и за светлите бъднини на България, защото такъв човек започва да е убежище на злост, на мъст, на страх. Много са неполезни тези хора. Затова ми се ще да се работи с децата и да се възпитава гордост и обич към България. За съжаление, образованието ни не го прави. Не го прави. Продължават някакви учители да смятат, че не искам да нападна учителите. Искам да нападна родителите. Родителите са виновни, не учителите. Родителите са много виновни. Продължава в България да битува това, че е огромно постижение в българското семейство да го оженим това дете за чужденец. Или да събереме пари да го изпратим да учи в чужбина. И това са най-мъничките неща. Това са първите крачки. Когато едно дете започне от мъничко да слуша това, то започва да има чувство за малоценност, когато баща му и майка му през цялото време му обясняват, че трябва да прилича на някой друг. Че трябва да се огледа и да види сега, я погледни сега, някой като друг прави ли като тебе?
това е най-отвратителното нещо, което можеш да кажеш на едно дете. Най-отвратителното нещо, което можеш да наприказваш на едно дете е, че България е скапана държава. Децата ни чуват това. Постоянно го чуват. Че трябва да се махнем от България. Какво ни е вред на България. Искам родителите да говорят хубаво за България, бе. Има едни родители, които посмяват да говорят на децата си лошо за баби и дядовци. Ето тези родители са вредни за децата и тези родители говорят лошо и за България. Едно дете, точно както трябва да е обичано от всичките си баби и дядовци и не трябва да чува лоша дума, дори за най-лошите си баби и дядовци, така не трябва да чува и лоша дума за родината. То трябва да расте в обич към род и родина. Тогава ще порасне полезно за България и то няма да има чувство за малоценност. То ще порасне горд българин. Зарана е втората, нали? Да. Но аз изгледах едно благотворително представление. Да. Така го беше обявила ти. И бях възхитен, защото когато говориш за учители, няма да ги унижавам. Там един от героите учител, показа какви трябва да бъдат сега българските учители. Да. И това, което там чух и видях на сцената, е нещо, което може пък да се направи в България, както лекарите дават клетва, нали, когато завършат, учителите да дават клетва, така да възпитават нашите деца в обич и помежду им, и към България, и да не подценяват държавата или училището. Аз се радвам, като видя деца с униформа. Може би да не съм прав, но ги виждам лъчезарни, защото те казват, аз съм от това училище. Тук го коментирахме веднъж. Къде могат да гледат? Ще го бъде ли Зарана пак като спектакъл някъде? Защото си струва да бъде гледан от родители и от учители. Този спектакъл беше моята гордост. Той е моята гордост. Той стана... Имаше си негов път. Той не е репетиран нито веднъж с всички актьори. Никога. Те стъпиха заедно на сцената на премиерата на Зарана. Не знам дали ще го има някога, защото вътре участват актьори изключително заети, с които много се гордея, защото те играха благотворително. Нито един от тях не взе хонорар. Те играха там, за да защитят святото дело на българския език и за да застанат зад Зарана и делото на българския език. Не знам как ще ги събера отново. Много хора питат за това. Най-много питат децата, които работиха в това представление, които играха в това представление. Това са единствените репетирали. Тези репетираха много. Беше укриляващ този процес на репетиции, на въобще как аз да намеря децата. Аз попаднах в студия, в Сълза и смях, театрална студия на Джони, с която съм учила в Витис. И те ще я наричам винаги. И видях едни приказни деца. И тези деца ми дадоха много надежда, че съм на прав път, когато започнахме да репетираме заедно. Защото им хареса много. Те не искаха да спират. Искаха да идват на репетиции, искаха да го правят това. Искаха да излязат пред публика. И така са всички деца. Българските деца, които са родени след 80-та година, да не прекаля, които не са отгледани от моето поколение. Моето поколение, аз съм 70-та година, вашето въобще няма да го обсъждам, но моето поколение, което е родено преди демокрацията и което е учило по време на социализма, сме ходили на училище и след това ни се наложи да работим вече по време на демокрация, беше лишено от инстинкти за оцеляване по време на демокрация. И майките и бащите до голяма степен от моето поколение повредиха децата, повредиха следващото.
точно в ужас как ще се справят и изповядвайки религията, ние сме нямали, нашите ще имат всичко. Направихме огромни грешки с това. Та нашите деца до голяма степен са повредени, не всички, разбира се. Но пък те станаха родители на едни готини деца. И там аз се надявам нещо да се случи. Децата, с които аз работих по зарана, бяха и такива светли създания, които се занимаваха с много неща извън училище и четящи деца. Аз гласувам за породата четящи деца. Имам честта да познавам такива деца. Поради естеството на работата ми, при мен има много такива, около мен има много такива. Това е бъдещето. Да четем. Искам да четем. Що се отнася до зарана, ще използвам случая. Благодаря ти, че имам тая възможност. Чувствам се виновна, защото това благотворително представление беше обявено с билет 50 лева и средствата от събраните средства трябваше да отидат за да се създаде помагало по езиколюбие, по български език. Още не съм го завършила. Затова се чувствам виновна. Сега аз мога да изтъкна читави оправдания за това. Водя училище, направих училище в Старо Стефаново, ама аз не се чувствам оправдана. И много искам тази година да се справя до край с това. То е наполовина готово. Искам да уверя хората, че аз ще го довърша това. Дори защото, не само защото съм дала дума, аз не мога да не го довърша. Много ми е важно да го направя и ще го направя. Исках това да го кажа. Ще го има това помагало по езиколюбие. Почвам да говоря за 4-5 теми едновременно. Усещам не, нищо. Аз сега ще върна. Я ме върни. Зорана тече като спектакъл. Невероятен е. Да. Поклон. На всички актьори, които бяха там. Бяха перфектни децата. Темата е много важна. Те са няколко, но да. Аз желая, като зрител, да го възобновите и във всеки град. Да бъдат и учители, и родители. Много искат хората. Искат. Не е правено такова нещо. Благодаря ти на всички ви благодаря. Там свиреше кавал, като музика. Да. Мъж, който свиреше на кавал. Ти ли избра да има кавал там? Какво те накара да има? Да. Сега аз имам едно болезнено отношение към българската народна музика. Точно това е думата. Аз съм човек, който не слуша българска народна музика, не облича носия и не развява знамена. Това не ме прави по-малко българка, но българската народна музика, която е общо достъпна и се свири и пее навсякъде, ме омерзява. За мен емблема е бяла роза на тази българска народна музика. Не се притеснявам кого ще обидя с това, но аз бих внесла законопроект да я забраним. И всичките и производни. Та много ми се искаше на зарана да зазвучи истинска българска музика и за мен истинската българска музика, аз съм учена от едни старци, при които съм била, че има едни 3 инструмента, истински български, през които минава общението с Бога. Кавала, от който излиза дъхът на Бога, тъпа, на който държи сърцето на земята и Бога, и гайдата. И това са за мен свещените. И искам българската народна музика да се изпълнява, ако е възможно, през тях. Да забраня акордиона, нали, да не измествам. Трябваше дъхът на Бога да влезе в зарана. Той влезе в зарана, докато аз пишех в зарана. И Александър, който изпълнява музиката на кавала, аз го срещнах случайно. Той дойде да снима в Старо Стефаново. Носи тази светлина и тази чистота на кавала. И исках да е такова. Силата българска, тази сила, която хората зоват Бог, е много в кавала, защото е много проста, много нежна и с огромна мощ едновременно. Затова е кавала там.
ще внеса усмивка, ако мога да го направя, във връзка с Бяла роза. Мале, не дей почва тая тема. Аз съм го казал, не помня дали тук е минало като шегичка, но когато се съберем приятели, аз им разказвам следното. Кумове по традиция на сватби, пето поколение кумове, канят диджей, който ще участва и пуска музиката на поредната сватба, на които младите са кумове. И му казват, сега първо младоженците ще ги посрещне с Менделсон, както се прави обикновено. Диджея казва, а Бяла роза кога? Изчакай, не бързай. След това, като влезнат възрастните, малко евъргрини, те си танцуват на така, а Бяла роза, изчакай, момче. След това ние кумовете обичаме, а Бяла роза, слушай, му казва кума. Ние сме пето поколение кумове. И когато диджея пусне Бяла роза, го застрелваме, така че не бързай се става Бяла роза. Да. Това е, ама Родопите и Кавала... Аз тези кумове ще ги поканя. Да, така, Родопите и Кавала. Не, аз... Тук сме говорили за Орфей. В митове и легенди се говори, че когато той засвири, с него тръгват и дърветата, и животните, и всичко. Тая музика трябва да открием. Защото пак сме говорили тук, че тогава музиката е била пентатоник. Аз пак го потвърждавам, говорих и с Евгений. Това е някои ноти от това време, някой съвсем целенасочено ги е махнал. Или звученето. Ние затова сме номер едно в света с нашите гайди, кавали и прочи. Когато излезнат нашите, чужденец не може да го изсвири. Така е. Не може да го изсвири. А защо зарана? Така е озаглавите. За да е начало, за да е разсъмване. За да тръгне от зарана. За да е изгрев, за да е от зарана, да. За да е начало. Много обичам тази дума. Там има и една, зарана е името на добрата вещица в книгата. Там има и лоша вещица, която е темна. И така аз много обичам приказки, Митко, и много биваме за приказки, така да си ги напише. И това бяха и много наши имена на двете вещици. Но приказките нашите от едно време ги няма издавани напоследък, за да могат децата. Има някакви, дори детските мултипликационни филмчета с герои от нашето детство, които аз знам, са преправени, преиначени, вкарани са в... някои отиват на луната, като Мецана. Няма ги... Защо? Защо? Може би никой не го интересува това. Никой не го интересува това. Аз много съм се заровила в едни старини, разбира се. Много съм обвинена, че дърпам децата назад. Обвиняват ме. Към корените защото ги занимавам с закостенели ценности, скоро каза една служител от образованието. Дърпам ги назад, в развитието им ги дърпам. Дърпам ги настрани от европейските ценности, също съм обвинена. Нямам представа какво са европейските ценности, признавам си. Но на мен ми се ще да има български ценности. В същия момент не ми се ще българските ценности да бъдат сведени до бяла роза, механи, ядене, пиене, крещене по едни върхове и така. Не е това. Не е това България. Това е кич. Това е кич, но това, че той се яви така бурно, също е обяснимо. Също е част от чувството за малоценност. Това желание на българина да изкрещи на две ръки и да живее България е същото чувство за малоценност. Той изтрещява българина. Той е толкова държан на въже, толкова е неграмотен, толкова е опростачен, че на него му се ще да се заяви. Той иска да го видят, бе. Ама не знае как. Да. Не знае. Жалко. Много ми е мъчно. Живея на село вече. Много ми е полезно, защото аз много съм обикаляла едни малки села. Така се родиха и двете ми книги, но никога не съм живяла дълго на село. Аз нямам баба на село, семейство на село, произход такъв.
И сега, когато 8 години живея на село, се сблъсках с обратната страна на приказката. С много неща можах да си обясня, защото много неща съм научила от ини старци, селски старци, вкопчени в тая земя. Те са извор на мъдрост и на памет, но пък се сблъсках с другото им лице. И много успях да си обясня какво става. И за чувството за малоценност, и за затриването, и за... Знаеш, за мен беше удар да призная, че възрастният човек, роден 42-45, това поколение, е жестоко съборено от соца. Много жестоко. На тези хора са им наистина промити мозъците от комунизъм. Цялата болна носталгия по комунизма идва от тези хора. В началото намирах оправдание за това, защото съм чувала разказите за текезето, дето му викат. Как са били заедно, как са орали и копали, как земята е раждала, как. Не бе, не е истина това. Една истина е жестоко подменена. Точно тези хора са създали хора, които вярват, че държавата им е длъжна. Хора, които са неспособни да се съревновават, хора неспособни да мислят, хора неспособни да вдъхновяват, хора, които ненавиждат различните. Различният е грешния. Най-големият грешник е различния в това общество. И когато тези хора продължават да са наши баби и дядовци, ние няма как обществото ни да се вдигне. Понятието гражданско самосъзнание е мръсно понятие в България. То няма такова. Няма такова. И паметта, що се отнася до приказки, до песни, до народна музика, до народни танци, всичкото това нещо е минало през адския социализъм. Акордеон е навлязал и в детските приказки, и в българската обредност, и във всичко е едно дивашко упростачване и сведено е всичко до страшен примитивизъм. Ще ти потвърда думите с моя голям син, който се прибра, учеше навън, сам си го пожела. Дойде и започна честно, работа. сам ли си тук. го пожела? Да. Дойде си тук вече с диплома. Да. Пристигнаха едни документи накратко, да не говоря за себе си, но за него, в които той е поканен да преподава там, където завърши в Великите Съединени американски щати, но той каза, няма да отида. На въпроса на мен и майка му, защо Александрия, той каза, защо да напускам хубавата си държава с тая природа. Вие сте повредени. И явно е прав. Прав е. От онова време. Защо аз и моите приятели, които са тук, не си направим това, за да си тръгнат тия, които опоручават всичко, а ние ще се постараем, продължава да работи и така нататък, и така нататък. Може би времето ще излекува всичко това. Аз много се така надявам. си мисля. Много се надявам. Другото, на което се надявам, е българина да пътува. Много искам да пътува. Българина трябва да пътува, трябва да вижда свят. Няма нужда някой да се вкопава в България. Нека да пътуват. Нямам нищо против и ние да чурлига да учат навън. Но нека да се връщат. Нека да носят новото. Нека да носят различни неща. Но да се връщат горди българи. Иска ми се да е така. Иска ми се българина да види свят. И наистина ми се иска българина на 50, 60, 70 години и така да отиде бе на едни екскурзии, да отиде. Ма по-дългичко да остане на онези чисти тротуари, за които той копнее, българина мечтае да самочисти тротуарите. Това му е голяма моя мечта. Да. Искам да отида на едни чисти тротуари, ама искам там да поработи малко, да се опита да... И там да види кой ще го приветства него, как ще го бъде той посрещнат. Да види може ли. Защото много мрънкаче българина. Много му е крива държавата. И аз се опитвам да му кажа, че свободата, Санчо, е на върха на меча.
и че тая свобода всеки трябва да си я извоюва и не ми пука кой какво ще помисли, но аз съм свободен човек и ще го повтарям това постоянно, но аз съм свободен човек, защото си го извоювам всеки Божи ден. И не понасям някой да ми хули държавата и да ми обяснява как не бил свободен, защото видиш ли България не била свободна. България е свободна страна. Ако ти си един човек с чувство за малоценност, страхливец, лицемер, злобен човек, малък човек, посредствен човек, не се сърди на никого. Защото ако отидеш някъде в Европа, ти ще миеш чини 30 години. Нищо друго няма да ти се случи. Нищо друго и не ти е виновна майка България, че се на този хал. Напротив, ние сме виновни на майка България, че сме я докарали до този хал. И ще си платим. Бях на коледно парти малко по-рано. Имам внук, който е в ясла. Да. Отидох като дядо за малко да го видя и бях очарован от двете дами, които детската ясла поставиха децата с майките им и извадиха тестото. Започнаха да месят. Ей, верно. Малките, снимах ги, и да правят корабийки, защото двете възпитателки казаха, че това са корабийки от целия свят, да. Но и у нас ги правят, след което отидох на другия ден и го попитах. Изпек, да, дядо, правехме ги така. И се говореше за хляба. И една приказка, която аз не знаех, беше приказка за хляба. Една баба, как разказва на децата си, не всичко е загубено тук. И аз вярвам, че тези актьорите, малките, които бяха в зарана, и тези, които сега се раждат, те ще имат добро бъдеще. Имам надежда и вярвам, че това ще се промени. Сигурна съм. Искам да ти разкажа една случка и аз. Аз имам работно време. В Старо Стефаново реставрирахме една възрожденска къща с мъжа ми и там живеем, но направихме половината къща на училище. И отваряме петък, събота и неделя. Винаги хората могат да влязат, да видят истинска реставрация, истинска възрожденска къща. Идва много народ. Много е хубаво това. Много пълноценен човек се чувствам, като се случва това. Да. Звънят и ни хора в сряда. Аз се вбесявам някой, като си позволява, защото малко хората и прекрачват границата и това е истината. Аз съм седнала да пиша, това са ми свещени такива мигове, но се звъни на вратата. Хуквам аз така, яхнала съм метлата, отварям. Старец и момче на около 15 години. Викам, какво става? Стареца казва, госпожа, знам, че тук пише кога е отворено, много се извинявам, но карам внука за Германия, казва той. И минахме така да ви видим, защото само е самолета. И ме трогна нещо, естествено. Би викам, я дошли сте, давай, влизайте, заповядайте. Той казва, не ми е удобно, няма да вляза. Малкият си има гледа един подострен. И вика, що аз ще вляза? И ме бутна, така влезе. И върви към училището. Тръгвам след него. Мога ли да вляза в училището? Викам, де да те знам, можеш ли, ще влезеш ли? Влиза, аз паля навънка една цигара, оставям го вътре. Стареца така се позавъртя из двора. Мълчим. Влизам след малко в училището. Малкият се е побил в средата, но го виждам развълнуван. Викам, кажи сега, какво става? И той казва, аз ще се връщам да живея в България. Що? Викам, се връщаш. Той каза, аз прочетох вашите книги. Тайно ги прочетох. Викам, от кой тайно ги четеме? И той каза, един приятел в Германия ми ги даде българин. И аз казах на дядо на Вайбър. И дядо каза, че ще ми ги изпрати и майка ми не чу. И вика, стана голям скандал. Майка каза, тия книги няма да ми влизат в къщата, тия книги са огън в къщата ми, няма да влязат. Обаче дядо ми ги изпрати тайно на адреса на моя приятел. И аз ги прочетох. И викам, и какво стана? Ами баща ми и той ги прочете. И викам, какво? Ами,
татко се прибра за първи път от 10 години в България да види дядо. И това лято ме пуснаха и мене. И дядо вика, живее в Търново до едно село и аз съм отишла и съм отишъл и съм си организирал училището и от до година идвам, връщам се при дядо, ще пътувам, ще ходя на училище. Викам, сериозно ли ми говоря? И той вика, да, и съм дошъл тук, аз съм виновен, аз исках от тук да дойда, имам една молба. Никола се казваше, хлапето, на дядо си. Викам, кажи бе, Никола. И той вика сега, като бях на 6, за последно видях дядо и като си тръгвахме и той се чудеше какво да ми даде. И нямаше, вика дядо, какво да ми даде и си откъсна от ризата едно копче. И ми каза, искам той копче да го вземеш. Пази го, дядо, защото той винаги ще ти показва ето и копче пътя към къщи. И каза, аз съм ви го донесъл това копче. И искам вие да ми го пазите, докато си дойда. Да не стане нещо. И като ще дойда, като се прибера на лято, ще мина първо тук да си взема копчето. Ето тук. Ето. Никола, копчето е в мен. Има много такива истории, ми е тук. Много е хубаво. И сега последната е, че ние да Чорлига от Търново пък си платиха бус, дойдоха сами. 9 В. И дойдоха на училище по езиколюбие. Сами дойдоха. И това е... Абе, има надежда. Това е радост. Да. Това е и радост, и смисъл, и дар, и голяма работа. Това е магията. Да, ето това е магията. Благодаря ти. Ние може да говорим доста време. Идват празници, бъдни, Коледа. Какво би, освен да четат, то е ясно, че трябва да се чете. Какво би пожелала на всички, които ни гледат в момента, пък и на техните близки? Прошка, Митко. Много има българи на какво да си прощава. Това бих им пожелала. Да искат и да дават прошка. Благодаря ти. Уважаеми зрители, Розмари Демео ми беше гост, а ние продължаваме след малко.